Здравейте! Не случайно днешната рецепта за култура започва в фоайето на зала България. Много са музикалните поводи да сме тук. Разбира се, има и други събития. Вижте как всичко това е събрано в съдържанието на днешното предаване. Станимир Трифонов за новия си филм «Блаженият». Гостуването на Софийската филхармония във Виена. 90 години от рождението на Григор Вачков. Клавирен рецитал на Надежда Влаева в програмата на фестивала Софийски музикални седмици. 140 години от рождението на Добри Немиров. Две прекрасни, радващи гостувания на Софийската филхармония, които са събития не само в музикалното ежедневие на филхармонията и в нашата култура, защото местата на действие, ако използваме един театрален термин, са знакови. Да започнем от Виена. Какво се случи там? Изключително съм щастлива. Първо, че ние получихме втора покана за Виена и успяхме да отидем този концерт, който трябваше да се състои през декември, но отпадна, защото затвориха Виена. В крайна сметка се случи на 17 май и нашето второ гостуване в последните 3 години, но трето изобщо в историята на Софийска филхармония в Златната зала на Музикферайн се осъществи, бих казала, при огромен успех и смея да твърдя, че съм напълно обективна в случая, тъй като аплаузите бяха огромни, публиката ни прие страхотно. Моите притеснения като човек, който е извън музикантската общност, но все пак работи с музиканти, че според мен програмата, която майстро Тодоров избра за този концерт, беше малко рискова и аз имах сериозни притеснения как австрийската публика, която е доста изтънчена и доста разглезена, бих казала, ще приеме една програма, в която има българско произведение, което те никога не са чували. Говорим за гротескната сюита Байганю на Веселин Стоянов. И след това Чайковски, който в Виена свирят най-добрите оркестри. Но за щастие публиката всъщност изключително добре прие и двете произведения. Изключително добре прие и славянските танци, които свирихме преди Байганю. И честно казано, аз по време на концерта наблюдавах реакциите на публиката. И ми беше изключително забавно как във втората част на Байганю, където валса преминава плавно в една хубава българска реченица, хората започнаха да си тананикат, да си тактуват, опитвайки се да хванат този необичайен за една класическа зала ритъм. И необичайно преливане. И необичайно нещо преливане. Нещо твърде виенско и нещо твърде българско. Абсолютно така. Оказа се, че всъщност виенската публика откри в това произведение и Стравински, и начина по който звучи им напомни и на този класик. Така че по-скоро да, бих казала, че сме изключително щастливи от този много добър прием. Вече излязоха и първите рецензии, които са много бляскави в два големи вестника, които по принцип рядко пишат за гостуващи състави. Така че това е изключителен комплимент, че журналисти и критици са не просто дойдоха на концерта, но прецениха, че си струва да се напише за този концерт. В тази връзка бих казала още, че аз не очаквах този път да има толкова много австрийска публика, защото предния път, когато гостувахме през 2019 година, публиката беше основно от български българи, хора, които живеят в Австрия, и беше много мило и радушно. Този път публиката беше по-скоро австрийска публика и тя подходи с цялото уважение към нашия оркестър. Суперлативите са страхотни и въпреки, че точно по това време във Виена тече един огромен фестивал на класическата музика, на който се изявяват най-известните и най-големите оркестри, факта, че нашата зала беше разпродадена, говори страшно много. Кристиан Май, менеджера, който ни помогна в организацията в Виена на това гостуване, каза, че всъщност във Виена все още имат затруднения в пълненето на залите и самия той не очакваше този, бих казала, бляскав резултат.
Този гастрол, освен другите радости, които естествено поражда, е и знак за нещо друго, че у нас е стагнация, вече се разтваря в миналото, че се оживяват културните контакти, че възможностите за пътища на филхармонията, както и на всички сходни формации и институции, вече са живи, отворени, пулсиращи. Абсолютно съм съгласна с вас. Този гастрол значи и нещо друго за Софийската филхармония, а в залата бяха дошли не просто критици, бяха дошли и агенти, които да слушат оркестъра, бяха дошли високопоставени лица, за които аз, разбира се, нямаше как да зная. Неофициално, но имаше хора от австрийския парламент, например, които господин Кристиан Май така се изненада, забеляза публиката и ми каза, ето това са заместник председателя на парламента в Австрия, така че за нас това е един знак, че Софийската филхармония започва да възвръща своите позиции в Европа и, както каза господин Май, всъщност вие вече сте един не просто разпознаваем оркестър, а един оркестър, който се приема като добрите оркестри на Европа, нещо към което ние се стремим в последните 5 години, тъй като няма какво да се лъжим в така близкото минало. Софийската филхармония не беше добре представена в чужбина, нито като оркестър, нито като националния филхармоничен хор, нашите прекрасни колеги. Ние се опитваме в момента да работим точно за това, филхармонията да се вземе онова достойно място, което заслужава и което очевидно хората в чужбина така с радост приемат. Застигнаха се две гостувания, които са важни. Второто също е много знаково, че в момента, в който с Република Северна Македония като че не свързват повече спорове, уточнявания, напрежение, културата постига бързо това, което още се бавят да направят политиците. Аз съм изключително щастлива от това гостуване на Националния филхармоничен хор, който само два дена след 17-ти на 19-ти беше в Скопие, в един изключително голям, много красив храм. Те свиреха и пяха в църква. Между другото, беше ми много интересно, защото това е православен храм. В нашите храмове православни не се правят класически концерти, но очевидно в Скопие се прави. Поканата дойде от Македонската филхармония, която покани нашия хор да се включи в техния заключителен за сезона концерт. Голямо събитие, с много любопитно произведение, военен реквием от Бенджамин Бритън, съвременно произведение, написано в края на 20 век, което съчетава в себе си, освен посланието за мир, естествено, съчетава в себе си музиката от няколко религии, напевите по-скоро от няколко религии, от мюсюлманството, от християнската религия, от будизма, и звучи изключително красиво. Ние сме го представили в зала България това произведение преди години. Националният хор, разбира се, се справи блестящо. Нашите колеги са едни от най-добрите хорове в Европа и това е абсолютен факт. Те имат прекрасни гласови качества и вероятно заради това беше тази покана точно към тях. Те пяха заедно с Македонската филхармония и с детски хор. Възторжени отзиви. Още веднага след концерта директора на филхармонията написа в социалните мрежи един огромен пост, в който обясняваше как не очаквала да бъде толкова грандиозно и толкова монументално да звучи тази творба. Предполагам, че и заради мястото, на което се е случило това, но ние сме много щастливи, защото всъщност с Македония ние имаме чудесни връзки. Миналата година ние поканихме един от най-известните техни пианисти, който има световна кариера, наистина има световна кариера, Симон Тръпчески. И на концерта тук в зала България тогава специално дойде да го слуша тяхната министърка на културата. Сега ние връщаме жеста, като изпращаме нашите музиканти и имаме така известни планове за да продължим общи бъдещи проекти, тъй като аз наистина смятам, че изкуството и музиката са нещото, което може най-много да сближи хората. Без по никакъв начин да омаловажавам другите изкуства, напротив, но докато за театъра, докато за книгите все пак са необходими допълнителни усилия, да има превод някакъв или да има
Да, превод, да речем. Музиката, която е универсален език, най-лесно стига до, като послание до хората и използваме това. Видно е, че сезонът, който по принцип носи обещание за отдих, за антракт, при вас още не е настъпил и допускам, че има още летни събития в пътищата на Софийската филхармония. Абсолютно е така. Освен летния сезон, който ще направим традиционно вече за трета или четвърта година тук в София, ние също ще си имаме изяви навън в чужбина. Този път в Великобритания, където нашия национален филхармоничен хор е поканен да се включи в концерта на Андреа Бочели. Така че само след няколко месеца, когато хората си почиват, нашите колеги ще трябва да прекусят океана, за да могат да се представят. Доста е приятна тази покана, защото беше неочаквана. И аз вярвам, че това ще бъде също едно много важно събитие за нас като в перспектива, тъй като това са начините, по които хората да ни опознаят по-добре. Колегите са въодушевени от тази покана и съм убедена, че ще стане много хубав концерт. А що се отнася до Софийската филхармония, тя ще пътува пък на есен по покана на Зао Лисински в Загреб, на които му гостувахме през 2019 година. И те бяха много щастливи и ни поканиха още веднага за следващата година, мазе, че стана пандемия. Така че сега ще осъществим това гостуване през октомври месец, края на октомври. Софийската филхармония, заедно с Веско Ашкенази, който се съгласи да бъде нашия солист на този концерт. Трябва да кажа, че публиката в Загреб е много особена публика. Нас ни бяха предупредили първия път, като ходихме, че тя не реагира много бурно. Нали? Да не си мислим, че нещо лично към нас, ама тя е малко по-обрана публика и трябва да ви кажа, че нямаше абсолютно нищо такова. Тя беше толкова бурна публика и такива страхотно големи аплаузи получихме, че абсолютно се стопи всякаква идея за това, че загребската публика не е топла и не реагира бурно, напротив. Разбира се, сме подготвили хубави концерти и за хората, които ще останат тук в София, в Борисовата градина традиционно и в квадрат 500, едно камерно пространство в техния атриум, който ние открихме случайно преди 3 години и се влюбихме в това пространство, защото музиката там звучи по един невероятен, фантастичен начин. Колегите от Националната галерия са много мили и добри домакини и самата обстановка с всичките тези произведения на изкуството наоколо сякаш придава допълнителна стойност на тези концерти. Така че щастлива съм. Разбира се, трябва тук да благодарим и на Столична община, защото те ни помогнаха за летния сезон. Но съм щастлива, че можем отново да направим тези концерти там. На добър час и хубаво лято, което в случая е едно и също за вас. Благодаря. В 90-годишнината от рождението на големия български актьор Григор Вачков беше повод да си припомним някои от най-ярките му филмови роли. В рецепта за култура подбрахме фрагменти от малко известни участия на актьора, най-вече в телевизионни предавания. Всичките те носят незабравимата усмивка на Григор Вачков. По ученическите забави рецитирах Чудомир. Много го рецитирах. И един ден в училище дойде съобщение, че директорът на Плевенския театър Иван Янев, баща на сегашния народен артист Кирил Янев, ме вика в театъра. Отидох. Каза ми, че ме слушал веднъж и ме попита, знам ли, че в София има театрално училище. Аз му отговорих, че не знам. И тогава той ми каза, да знаеш. И като завършиш винарското училище, там да идеш да учиш. Много се зарадвах. Как се чувствате след последния си спектакъл на този сезон? Ами, мисля, че видът ми дава много красноречив отговор. Чувствам се много уморен, обаче и още по-много щастлив. Защото през този сезон
Имах среща с български автори, с изключително български автори. Големанов от Стеля Костов, Суматоха от Йордан Радичков и Ромео и Жулиета и Петрол от Иван Радоев. Не броя Мистерия Буф от Маяковски, защото и него го считам за наш. Той е толкова голям, този Маяковски, че е на всички ни наш. Така, и много хубави роли ми се случиха, много талантливо написани, талантливо режисирани от моите приятели Нечо Попов, Методи Андонов и Асен Шопов. И изглежда, че и резултата беше добър. А що се отнася за новия сезон, за есента, за идущия, там имам да споделя нещо интересно. От 15 години още като студент съм дал среща на една любима моя роля, на един герой, който много обичам и за който винаги се вълнувам. Това е Бай Ганю от Алеко Константинов. И евентуално новия сезон, тая е моя мечта и с тая роля ние ще се срещнем. Ще се срещнем и да видим какво ще стане, дано хубаво се получи. Всичко хубаво до наесен, до 1 октомври. Заповядайте на 1 октомври на представленията на Сатиричният театър, на моят театър. Много обичам комедията, в такъв театър, в Сатиричен театър съм, с комедията съм закърмен, тук съм започнал да работя, тук и ще се пенсионирам, дай Боже. Обичам смеха, обичам комедията, особено българските произведения, обаче такива в киното специално много рядко се срещат. В киното няма нищо, в киното не се явява на бял свят кинокомедията, аз също я чакам. Драги телевизионни зрители, както вече се досещате, снимаме поредният филм за морето. Почваме го от аерогара София, заминаваме за Варна и там вече какво ще се получи, ще видим. Варна, хубава Варна. И аз се радвам, че идвам във вашия град. Хубаво, защото така не посреща точно от тук. Добре. Но аз много се задълбочих. В морето човек трябва да бъде по-повърхностен. Иначе тук виж, че се ударял. И все пак, какво ли би станало, ако нямаше море? Да останем на страна, че без море не биха съществували златни пясъци, слънчев бряг, нос галата, новите курорти, русалка, албена и прочее, и прочее. Но без море не би съществувало и морското равнище. А как тогава бихме измервали върховете? Без море прославения бог Нептун би останал на сухо. За едни морето е синя безкрайност, за други морето е до колене. Драги зрители, вижте как вълните идват на брега и бързо се връщат. С командированите е точно обратното. Идват на брега и трудно се връщат. Ай!
Какви интересни културни събития ни очакват идните дни? Вижте в следващите минути. Галерия Арте представя изложба на Атанас Пацев. През май се навършиха 96 години от рождението на този ярък български творец. Няма друг български художник, който да съчетава с такъв самоубийствен диапазон на чувствата, щастието от безграничната вяра и ужаса от съзнаването на нейната утопичност, казва Красимир Илиев. Изложбата е организирана със съдействието на наследниците на Атанас Пацев и частни колекционери. Експозицията включва периода, в който оценката на художника варира от крайно отричане и възторжено одобрение, а именно от 60-те до 80-те години на миналия век. Всичко добро, всичко вълшебно се случва между юни и август. Тази мисъл на Джени Хан ни напомнят от Софийската опера. На 1 юни приказната история за Шахерезада отново ще оживее на сцената на операта в балетния спектакъл «1001 нощ» от 19 часа под диригентството на маестро Борис Пасов. Любимите истории за Синдбад, Аладин, Вълшебната лампа, Али Баба и 40-те разбойника ще бъдат разказани с хореографията на големия балетмайстор Елдар Алиев и пленителната музика на Фикрет Амиров. На 1 юни в галерия Нюанс ще бъде открита изложба на Нина Петрова и Иво Петров. Тя е озаглавена «Посока». Преди 2 години галерията представи за първи път този художнически дует, който ни отведе в безвъзвратно и романтично изгубения свят на Бел Епок и Великия Гетсби. Сега галерията отново ни кани да се потопим заедно с двамата художници в сюжети и случки от онова минало, изпълнено с утопични надежди за бъдещето, дори леко наивен оптимизъм, и свят, в който културата, изкуството, джазът, естетиката и безгрижието са част от ежедневието на всеки човек. Отче, благослови ме. Искам да видя светлината. Чуваш ли, Слави? Да. Нали знаеш, и зрителите ти знаят кога пеят и защо пеят. И не им е леко. Не им е леко, но пеят. Това ни е дар от Бога и съдба. Ние не можем да променим това. И ми е... Аз изпитвам любопитство към натоварения човек, така да се каже, ако е точно това прилагателно. Защото обратността на това ми е скучна. На времето Чочо Поп Йорданов, Бог да го прости, той сега не слуша и ще почне да се хили с оня гърления смях. Бях измислил една реплика в един наш сериал и му казах, тук трябва да кажеш Аман от Хайлази. Два турцизма, един до друг, даже едното е арабизъм, Аман. Той какво значи това? Казвам, писна ми от лентяи, от мързеливци. Той много хареса репликата и постоянно повтаряше Аман от Хайлази. Аз се знам от дядо ми, еленския ми дядо, тая реплика и хайлазите не са ми любопитни. Любопитни са ми такива като тебе, работохулици, но свършваме зле, да знаеш. Още сме далеч от финални надписи, надявам се. Разкажи ми как беше открита тази история на Боби Блажения, който после остана в заглавието само като Блажения. За пръв път тази история беше описана от един някогашен журналист в окръжния вестник «Борба» в Търново. Борис Цветанов. Той си живее до ден днешен в Долна Оряховица. И Борето беше описал това и беше открил тази жена в село Мокреш, Ломска околия. Беше открил и ченгето, което е мародерствало. След което моят приятел, Бог да го прости, който помогна да направим филма «Блажения», и беше шеф на кинолюбителите Владимир Илиев от Русе, Владо. Той направи прекрасен документален филм «Любов на брега» по тази случка. И Емил Андреев пък написа повестта «Боби Блажения и други американец». И продуцента Пламен Йорданов взе, че отиде на една Аполония. Да го пита човек защо му трябваше. И ми звъни и казва, тук е Емил Андреев, а ние с Емила имаме един филм преди това, «Стъклената река» се казва. И вика, тук е Емил Андреев. И ми подари книгата си, имаше премиера на този сборник и вътре има прекрасна повест и аз заплюх права. Айде да я правим. Прочетох я за една нощ и много ревах. Той Пламен и той реве като гимназистка, като мен. И така започна всичко. И предвид динамиката, ориенталската динамика в републиката, това отне 6 години.
не само обичаш, но и си близък до едно нейно разказване, което е в рамките на романа, а не на някакво есе, на някаква, само на някаква изповед. На една история, в която се завъртат съдби, прекусяват се епохи. Всичките ти филми са такива. Ще ти цитирам нашия покоен, за съжаление, приятел, Александър Томов, писателя, който беше и кинематографически писател. Той ми викше Станю. И един път правихме с него един филм, Изпепеляване се казва, и той каза: Станю, знаеш, що обичам да работя с теб? Викам: що бе, Саше? Що? Абе, знаеш ли с що режисьор съм работил в нашото кино? Ти си от малцината, някак ами единствено, който разбира от литература. Не е за да се похваля. Казвам, че и голямата драма на българското кино, и ти го знаеш по-добре от мене това, е, че няма жанр. Жанрово нашето кино и театър са мърляви. На такива хермафродити са, аморфни, не знам, да не обидя някого. То не е обида, но те го пуснали да снима Кримка, той го обръща на love story с малко социална драма, отива, пребива от бой бащата на гаджето си, след което попада в затвора и става човек. А иначе бил пуснат за нещо си друго. Това е като любимия ми в кавички жанр, американски романтична комедия. Като видя дефиниция романтична комедия, знам, че нито е романтично, нито е комично. Знам, че е само комично жалко. Но да не одумваме уния. Те си знаят работата. От Едисън насам все си я владеят. Има безкрайно много нови филми, хубави, талантливи хора, младо поколение влиза талантливо, но понякога се тежко сбръчквам. Едни урунгели, сини разкривени муцуни, небръснати, татуирани от глезените през цялата долница до върховете на ушите, получлено разделни с междуметия. Едно грохтене пада в кадър. И почвам леко да се спичам, защото идват малки деца след нас. Аз говоря за децата на този тип автори. Ако те ще да живеят в това, бидте шен, моля ви се, никой да не ме разплаква, че емигрират младите. Всеки ратува за нормалност. А нормален е този човек, за когото ме питаш. Натоварения, обременения човек, но това е човека с мисия, със съзнание за мисия. Така, това означава ли, че разчиташ този филм да бъде разбран от всички зрителски поколения, които се интересуват от разказа, от историята? И от историята. А ако си намериш частни пари и заснемеш нещо, ако не нарушаваш трите изисквания на българската конституция, верска нетърпимост, порнография и какво беше още, и с насилствена смяна на режима, снимай каквото щеш. Безразлично ми е. Парите са си твои, намерил си ги, снимай си. Но да ми вземеш моите пари на данъкоплатец и на приятелите ни от екипа ти и да ми издигнеш теза на така наречените творчески конгреси и да кажеш: зрителя не е интересен. Ние сега в световните фестивали, като отидем, ще ги попилеем. И наистина ги попиляваме. Достатъчно активни ли сме, достатъчно будни ли сме в търсенето на този зрител, който може да ни хареса историите и всичко? Или просто разчитаме на той да се размърде, да прояви самоинициатива, а той има основание да прояви самоинициатива в много други посоки, преди да стигне до нашите филми? Съгласен ли си? Съгласен съм. Пълен пасма. Пълен пасме, скоро слушах един млад режисьор, който не е лош режисьор, който каза: бе, моя новия филм е леко особен, той е арт. Аз като чуя арт и се сещам за... има едни бозайници, с които сме пръби бъртовчеди в зоологическата градина. Ние се чешем така, като ни сърби, те се чешат така. Той каза: бе, за този филм ще трябва една по-особена верига кина. Каква активност е това авторска? За твоя филм да разкрия верига от кина. Ти чуеш какво ми говориш? Мъка, казал му Канина. Колко мъка. Сериозно казвам, закачам се, разбира се. Зрителя има вкъщи 200 канала в телевизионния си приемник, в интернет не мога ги преброим. Редовно тук на студенти им казвам, защо има в рекламите има 7-секундна версия. Изчислено от психолози, че това е времето, в което гледаш моя филм, телевизора си вкъщи, писва ти,
7 секунди трябва да установиш Станимир голяма тояга е направил, да вземеш дистанционното и да направиш трък. 7 секунди. Да. Ти показа ли го твоя филм на студентите? Не. Или сте го гледат на премиерите? Това път не съм. Да отидат на кино. В актьорския състав има едно име, едно прекрасно присъствие, което, за съжаление, няма да можем да следим нататък. Разкажи ни. С възрастта и с опита имам предвид само режисьорската си филмография, продуцентската, ще се увъртоглавим. Всичките ми игрални филми и сериали с напредване на възрастта и на рутината, ако щеш, с положителна конотация за рутината, правя все по-трудно актьорското разпределение, което ние с тебе знаем. Младите на старобългарски го наричат кастинг. Все по-трудно. Киното е типажно изкуство, защото е фотографско всъщност, си, както знаеш. И няма как да избягаш от това. Ако в сценария пише, че тя е страхотно момиче, което като вървеше по улиците зад гърба и се чуваха пръщенетата на прешлените, на шийните прешлени на момчетата, които се обръщаха по дири, трябва да вземеш такова момиче. Не можеш да вземеш актриса колкото висока, толкова и широка. И тя има проблем с външността, но вътрешно е чиста. И те 90 минути минаха, ако трябва да докажеш този контрапункт. Този персонаж е много сложен. На Екатерина от филма Блажение. Чудовищно количество актриси минаха на фото си, на епизоди, на спаринги, по двойки. И изведнъж, ще го помня докато съм жив, в стаята влезе Лорина Камбурова. И като се усмихна, беше един мрачен ден. И изведнъж стаята стана някаква жестока работа. И аз имам кучешки интуиции. Аз знам, че като ми се затопли тук отзад врата, ме чака голям бой. И като стане светло и усмихнато, знам, че е топло-топло положението. Защото в този образ има вроден финес, чудовищна женственост и елегантност, стремеш към живот, да продължи живота. Това им е дадено от Бога. Те са по-съвършени от нас, жените. И в същото време е момиче от село. Сложен конгломерат. Как се играе това? И тя го направи. Тя го направи по забележителен начин. По забележителен начин. Имах още 2-3 кандидатури. На мига отпадна всичко. Аз съм се убедил още преди много-много години в едно. Не ние режисьорите даваме ролите, актьорите си ги взимат. Присъствах на прожекцията на фестивала Златната липа в Стара Загора миналата година и усетих колко много публиката хареса този филм. Надявам се това да се случи и в Търново. Разбрах, че предстои там прожекция. И в Русе най-вече, защото филма е сниман там. В Русе. А кога е официалната му премиера тук, на Софийския екран? Софийската премиера е на 31 май, а на екран излиза от 3 юни. От 3 юни излиза филма на екран. Коя е унази друга история с натоварените от историята хора, която ти е в главата? Ами да, значи тия дълги производствени срокове в българското кино. Ти забележи закона само как го кръстиха, защото аз не съм участвал в кръщаването. Аз съм в първата работна група. Закон за филмовата индустрия. Що за индустрия е това, когато при добро стечение на обстоятелствата ти на 6 години правиш един филм? Какво индустриално има в това, че не мога да се сетя? Ще живееш от производство на филми? И аз стига, моля ви се. Така че, ами да, имам подкрепата като продуцент и режисьор на филмовия център за написване на сценарии. Появи се един сборник на писателя Иван Станков «Вечерна сватба». Това ми е пак епоха, пак е любимия ми период от българската история между двете световни войни през миналия век. Не мога да се отърва и сега, и когато е тази позорна за Руската империя война, не мога да се отърва от носталгичната си меланхолия или от меланхоличната си носталгия по изгубената трета българска държава. Защото сега на хора, които не ми вярваха,
им стана пределно ясно, че края на Третото царство, фактически и хронологически, е септември 44-та, с края на Втората световна война. Трябва да имаме памет, иначе няма да стане работата. По никакъв начин. Убеден съм в това. Забелязано премина датата, на която се навършиха 140 години от рождението на Добри Немиров. Позабравен днес, в зените на своята творческа активност, той е изключително търсен от своите читатели-съвременници, писател. Появата му на литературната сцена предизвиква ласкави отзиви на Иван Шишманов и Асен Златаров. Добри Немиров е автор на над 20 творби, повести, романи, пиеси. Сред тях се откоряват най-вече «Когато бях малък» и «Бедният Лука». От дистанцията на времето чертиви остават психологическата плътност на създадените от него образи, запомнящите се истории и особената носталгия по изчезнали или рушащи се нравствени ценности. Следват още акценти от програмата на Идните дни. Четвъртата изложба от Биеналето за хартиено изкуство София Хартиен Арт Фест ви очаква в галерия Мазда. Експозицията е озаглавена «Японски шепот». Събитието е очаквано от почитателите на японската култура и съвременно японско изкуство. София Хартиен Арт Фест, от създаването му и представенето на японско съвременно изкуство, е важна част от стратегията и обменната политика в областта на културата с Япония. Тази традиция даде своето сериозно отражение в културния облик на София и утвърди тенденцията за развиване на нестандартни пространства, парк-среда, както и привличането на нови публики към екстравагантни събития, които имат рефлексия в Япония. Петима от авторите са дългосрочни партньори на фондация Аматерас, участвали и в други изложби от София Хартиен Арт Фест през годините. На 2 юни в 17.30 часа в галерия Контраст ще бъде открита изложбата «Методът на Кодев. Рисунки без сценарий». За първи път зрителите ще видят нещо изключително ярко и добре пазено повече от 35 години. Владислав Кодев е един от дългогодишните филмови оператори на Националната телевизия. Работи предимно върху филми за студия екран, телевизионния театър, поредицата на Богомил Райнов бразилска мелодия, «Тайфуни с нежни имена». От 1989 година работи и в Панорама. Следвайки този динамичен ритъм, той несъусетно създава един значителен обем от рисунки. В тях се наблюдава прогресивен ритъм в композицията, като движенията са особено ярки. Художникът започва да твори спонтанно, без сценарий и завършва винаги с категоричен финал. На 30 май в Камерна зала България почитателите на музиката ще могат да се насладят на клавирния рецитал на Надежда Влаева. Талантливата пианистка от години живее и работи в Нью-Йорк. Неотдавна тя издаде диск с творби на Панчо Владигеров. Панчо Владигеров, ние всички сме израснали с него. И особено човек, когато живее в чужбина, много се сеща за тези корени. Откъде идва? С какво е слушал? Какво го е формирало. И мисля, че откакто живея в чужбина, това ми е станало още по-скъпо, тази връзка с България. Но когато бях дете, нали, тук в България, си спомням по радиото, когато слушах прелюд Опус 15, номер 1.
и винаги много ме впечатляваше. Сутрин го слушах и просто ме караше да летя, едва ли не. И знам, че по-късно исках да свиря Владигеров, но ми казваха в училище, че това не е материал за конкурс. И така Стела ставаше на заден план и си остана едно такова у мен неудовлетворено желание да направя нещо с Владигеров, когато вече мога аз сама да избирам какво да свиря. И аз също имам така афинитет към репертуар, който не е много познат. И работя с Хиперион от години, за който съм записала произведения, които не са много познати. Например, транскрипции на Сен-Санс на Бах. Много произведения съм записала за първи път. Също Борткевич записах. И когато седнахме да решим какво ще записваме, нали, какво стои наред, те казаха Владигеров. И аз в първи момент така се стъписах. Не знаех дали има достатъчно произведения, които не се познават, защото аз, нали, съм израснала с Владигеров. Си мислех, че всичко на Владигеров се знае. И започнах да прелиствам от първото произведение, нали, клавирното до последното. И се оказа, че намерих пиеси даже за два диска, ако може и два да се запишат. И се спрях на тези два цикъла, които така най-много ме грабнаха. Единият е Импресии, Опус 9. Това е цикъл от 10 пиеси. Много приятни, интересни, много цветни, много ярки. Някои са много жизнерадостни, оптимистични, други пък шокиращи, малко трети мистериозни. Те проследяват една любовна история, тези 10 пиеси. Има, например, Купнеж, Ласка, Признание. Даже има една пиеса Признание, в която той използва нотите Мила, ми, си, като скрито съобщение. И така насякъде по нотите Мила, ми, си. Това е нещо, което само ние може да си го разберем и трябва да го разкажем, нали? Чужденците не могат да го разберат. Тези пиеси са написани за... са наречени Виола първоначално, за някаква жена Виола, негова любов, което в последствие той е сменил името, като искал да запази името, да не го открива, и ги е кръстил 10 импресии. Написани са, когато е бил много млад, на 20 години още, когато е бил в Германия. След което другият цикъл, който записвам, са екзотични прелюди. Те са вече много по-мащабни, също са много различни от тези 10 импресии. Много виртуозни, много мащабни, много предизвикателни за изпълнение, с страшно много слоеве. Фактурата е много богата. И те са написани, когато той е на 25 години. Нали, 5 години разлика, но доста голяма разлика в музиката. И те са интересни с това, че са написани в, примерно, има в арабски стил, в испански стил, български, славянски. Нали, има такива влияния. И считам, че тази музика е много интересна и много се радвам, че на мен се падна честа да я запиша и сега да я споделя с българската публика. И да... тези неща трябва да се знаят. Ние сме българи и трябва много да се фокусираме на нашите богатства. Защо винаги чуждите? Тревата не е по-зелена в, нали, на съседа. Нашата си е много зелена. Какво според вас ни промени? Всички ние, които работим в областта на изкуството, търсим своите докосвания до него с това, което се случи през последните години. И има ли разлика в усещанията на хората, с които вие се срещате по пътищата си? За мен е много неща. Вътрешно някои основни неща се промениха. Аз, например, тази изолация за мен беше много болезнена, бих оказала. Защото за мен 2020 трябваше да бъде една прекрасна година с много концерти. Аз я наричах моята година. И изведнъж това всичко се отряза, нали? Всички увизнахме. Но в същото време, аз някакси не искам да си го призная, но това донесе тази, тази пауза, така да се каже, донесе при мене две много интересни неща. Първото е, че аз
започна да композирам. Сега, аз съм си композирала и преди, но никога не съм намирала време да сядам и да запиша ноти. Нали, просто това е такава пипка в работа точно. И ето, изведнъж се оказах с време и при това толкова много емоции, които се бяха насъбрали и толкова неизказани неща. Например, едната ми пиеса, която ще свиря в понеделник, се казва «Премълчани думи». И това някакси се изля. Нали, намери един канал, по който да намери път да излезе. И това желание да се свържа с хората, без като съм откъсната от тях, пак си намерих някакъв път да се свържа по този начин. И другото, пък научих немски, което също ми беше много интересно. Но това, което разбрах тогава, че за мене тези връзки с хората са много важни. И сега, колкото и да ми е зет графика, опитвам се да правя време, защото всъщност да се виждам с познати, с нови хора, с стари приятели, защото установих, че всъщност хората са това, което правят живот. Нали? Без тях излизаш на улицата пусто. Ами, можеш да имаш най-прекрасния град, като ги няма хората, нищо. Като няма хората, няма концерти, няма. Те са тези, които са душата на живота. Нали? Сега за другите хора не знам, не мога точно да кажа, но всички бяхме закупняли за концерти, зажадняли. И за съжаление, когато нещо такова се случи, то продължава да се случват неща непрекъснато. Някакси може би ние някак попретръпнахме и сме по-куражливи вече. Да, но ето пък война, ето пък други събития, когато е по-лоши, нали? Но културата е първата тая, която се реже. Примерно имаше много концерти, които след пандемията не са много посетени. Нали? Хората още се страхуват. И тогава аз се чудих какво е по-добре, дали да има концерт с много малко хора или изобщо да няма. И реших, че трябва да има концерт. Нали, естествено, хубаво е да е пълна залата, но пък тези няколко човека, които са там, те идват с желанието, с жаждата за култура, за изкуство, за музика. И аз точно искам тази светлинка да я поднеса. И считам, че това на нас, творците, е едно задължение. А ние сме длъжни да продължаваме да носиме фенерчетата в душите на хората. Нали, както големия композитор Лист, Франц Лист, е казал, геният е задължен. Нали, това е един вид, когато човек има талант, той вече е длъжен да го сподели. Нали, не може да го запази за него. В ръцете си държа току-що отпечатана ваша творба. Знам каква е радостта да видиш свое творение по някакъв начин вече материализирано. Кой избра картината за корицата? Значи, това издателство в Колорадо се отличава с това, че за всяка пиеса един художник рисува, специално за пиесата рисува картината. И след което, това понеже ми е на мен първата отпечатана творба, те ми подаряват и картината, която мога да си закача вкъщи. Значи те си имат художник, който го прави това и просто ме попитаха какво искам. И аз този купнеж, когато бях в Нью-Йорк, тази творба я написах, купнеж за Европа, за замъците в Германия, нали, където щях да има много концерти. И за една такава приказност, фантастичност, и това им споделих и те с това, нали. Ако някоя съвсем начинаеща пианистка избере вашата творба, както вие на времето сте избирали Панчо Вадигеров, ще я посъветвате ли да не го прави, че не е за конкурс? Не, аз имам друга философия. За мен е много важно човек да, така аз действам, да прави това, към което изпитва влечение. Защото, особено когато се касае за нещо, което човек трябва да прекарва часове, нали, примерно свирането, има много работа да се върши. Да. И човек, когато се избере, знае, че има нещо, което го привлича в това и има по-голям шанс да изрази нещо, да се изрази в тази пиеса. Затова за мен тази живинка е много, много ценна. Аз много
Уважавам живинката в хората и това, което поддържа и винаги търся. Какво е това нещо, което ще запали някой човек, ще го накара да живне. Нали, това е... След Софийски музикални седмици на къде? Какви са плановете за лятото до края на годината? Да. Което също е ваша година, със сигурност. Да. След това ще се прибера в Нью-Йорк за 10 дена и пак в Германия отивам за концерти в края на юни и началото на юли. През август ще представя една голяма част от произведението от диска на Влади Геров в Германия. В един фестивал за рядко изпълнявана музика. Този фестивал е много прекрасен с това, че хората отиват отворени, с едни отворени така сърца към тази неизпълнявана музика. И аз не трябва да се притеснявам дали ще им хареса, дали те просто отиват и това е атракцията на този фестивал. След което през есента пък ме очаква едно страхотно преживяване. Ще свири Рахманинов втори концерт в Линкълн Център. Ще свириме всичките концерти на Рахманинов в една вечер с няколко пианисти. И концерти, и може би, надявам се да ни остане време, имам няколко пиеси, които ми се въртят в главата, да ги запиша. И музика, музика, музика! Това беше днешната рецепта за култура. Още музика във финала, заедно с пожеланието ни за хубави дни. До следващата ни среща!